Вечер е. Малка стая в стара къща. Масата е дървена, покривката изтъркана от годините. На нея има тенджера, в която вече почти нищо не е останало. Парата бавно се вдига и изчезва в тавана. Всички са се нахранили или по-скоро са опитали да се нахранят, а в чинията по средата остава само едно последно парче хляб. Бащата поглежда към него. В очите му се чете умора, но и сила. Той внимателно бута чинията към майката, без да каже нищо. За теб е. Майката, нежно усмихната, връща хляба към децата. Вие сте млади, на вас ви трябва повече. Децата се споглеждат. По-голямото побутва парчето обратно към родителите. Сякаш да каже, вие сте нашият хляб, без вас нямаме нищо. Хлябът обикаля по масата като малко слънце. Никой не иска да го вземе за себе си. И точно в този кръг от отстъпки и любов, бедността се превръща в богатство. И тогава най-малкото дете с очи, още чисти като утринна роса, взима парчето. Всички го гледат в тишина. Детето поема въздух и тихо казва: най-хубавото е да го споделим. С малките си ръчички чупи хляба. Трохи падат по покривката като снежинки и започва да раздава на баща си, на майка си, на брат си и накрая оставя малко и за себе си. Стаята притихва. Не защото хлябът е малък, а защото сърцата са станали по-големи. И в този миг всички разбират, истинското богатство не е в това колко имаш, а в това да дадеш дори последното парче. А ти би ли споделил